Най-якото нещо е, че независимо къде съм, кога съм, колко съм пътувал, в коя държава съм, винаги ще намеря време за тренировки, за работа и за дисциплина, за да постигам и да поддържам нещата, които съм постигнал. И вие, легенди, следвайки мен, вие автоматично сте една идея по-добри от всички останали. Това е самата истина, защото гледате някой, който ви дава стойност, която ви помага в живота. И това е самата истина. Нещата, които ви говоря, буквално биха ви помогнали и ви помагат, за да бъдете една по-добра версия на себе си. Това е нещата, която аз давам между редовете в моите видеа. Ако някой, защото аз имам много последователи, които гледат всяко едно мое видео. Ако нов човек, нали, се опита да гледа моите видеа, ще каже, ето брадатия, що толкова много му скерят хората, що дава акъл, що хората го слушат изобщо. Но истината е, че всичко е между редовете, защото аз не правя мотивационни видеа, аз просто говоря някакви неща, които мотивират мен и дисциплинират мен. Хората се мотивират от моята дисциплина и желание да бъда една по-добра версия на себе си. И аз с моето желание да правя моят собствен живот по-добър, правя вашия живот по-добър. Това, легенди, гледате правилния човек, следвате правилния човек и всичко това, което ви говоря, ще ви направи живота по-добър. И знам, че тъй като не съм ви разочаровал, това толкова много ми вярвате. Искам да ви благодаря, защото тук ние сме едни шибани легенди. И Йоан също е една шибана легенда, брат. О, да. От ден едно просто не го знаеш преди да срещнеш Айстал, нали така?